Здравейте хора! Аз съм Дечарк, с мен са Никола, Марасир, Слайска HD и Бам Бам. И ние ще играем в Minigame България и да, това е. Ами ти знаеш, че са джойнал в арената. Експитите ти секундите, кога ще влезнеш. И сега тук Марсир, тук трябва да бягаш, защото се купчи. И трябва да се скриеш на специално място. Разбираш ли? Мартин не почна, не те ли телепортираха някъде? Не съжалявам, че нещо не си се джойнал както трябва. Трябва да цъкнеш десния бутон на табелката. И сега хора, аз съм Сино и търсим Сино. Лявата. Да. Аз съм такова. Аз съм Уит блок. Сино. Аз го знам къде се скрие. Той се скрие тук до мене. Не, просто трябва да натиснеш преди да почне. Първата. Ама ние сега сме почнали. Като свършим тогава. Ама ние вече сме стартнали. Закъснял си на... Щом вече стана 5 секунди, вече никой не може да се джойнва. Освен ако не убият всички. Мисля, че хора на какво яко място съм се скрил. И в момента бият Никола. И го убиха. Ама той на ковалня го уби хора, на ковалня. И казвам, че Бам Бам е на ковалня. О! Флашач! Тъп флашач! Избягах му! Ко? Това е шопа! Точно пуснем бител след игра. Хора, сега... Виждате, че убихме някой. Това, защо го убиш? Ела да намерим Петю. Ела да намерим... О! Купче! Бой. Уф! Много удра, бе! Много удра, бе! Убихме го. И това е Никола. Още не е спечелил никой. Трябва да мерим Бам Бам, дами и господа. Не. Къде? Искам да се насладя да го убия. Къде бе? Убихме го.
Видя ли? Ами, дами и господа, почваме. Дано да убием. Ела ми мощ някой на човек. И дами и господа, почваме следващия мач след 4 секунди. И джойнва се в лявата табелка. Да. Аз се джойнах. Това... Марсир, ти джойна ли са? Да, Марсир джойна ли са? Еми... Какво ти пише? Ами знаеш, че се джойнал вече в тази арена. Де, 18, 17. И почваме! Така. Не знам, човек, явно се джойнал дясната арена и трябва да излезеш от целия сървър. Не знам. Така, аз ще ви кажа какъв съм, за да не ма биете. И така, хора, искам просто да ви кажа чуйте ма, за да не ме убивате, аз съм на ковалня и не ме убивайте. Аз те видях, ти мина покрай мене тук що. На ковалня. Не, аз просто ще ти кажа дали съм аз. Аз съм при тя на колони, деца кривши бам-бам. Ама хора, елате при мене, защото тук има много едно сено и едно блокче, които се крият. Елате бързо при тия на колони. Айде бързо идвай, Петьо, бам-бам на това място, където беше. Там има един луд блок, т.е. сено и една дървена такава пръчка. Да, дъска, не дъска, такова. Ей там, Драган, виж, Драган. Ето го, следвам го. Аз съм това, Петьо, аз съм това. Не, аз съм това, аз съм наковалнята. Бой по синото. Бой по синото. Драган, 11 при мен. Драган, ела ма пази. Ето ма.